Здравейте, скъпи приятели! Настъпва най-хубавият и слънчев сезон на годината – лятото. Заредени сме с лятно настроение, с желание да вършим добри и хубави дела, да бъдем позитивни. С всички тези положителни емоции ви представяме Агронавигатор – най-новото предаване за селското стопанство. Екипът, който ще работи за Агронавигатор, ще положи всички усилия да бъдете информирани за актуалните събития в сферата на родното земеделие, да оказва съдействие на българските фермери, да бъде свързващото звено между тях, обществените институции и фирмите в този сектор. Едно от нещата, на които държим и ще отделяме особено внимание, това е обратната връзка с зрителите ни. На електронната поща на предаването ще очакваме вашите писма с сигнали, запитвания, желания и всичко друго, което ви вълнува. Проблемите в българското земеделие са много. Стопаните са тези, които трябва да сигнализират за нередностите, а журналистите да доведат до успешното им разрешаване. Надяваме се да гласувате доверие на нашия екип и да следите всяко издание на предаването Агронавигатор. Агронавигатор прави своята премиера в интернет пространството в Electronic Media Stream TV, за да може да достига и да бъде гледано от зрителите, които нямат възможност през деня да бъдат пред телевизионния екран. И както казват в кулинарните предавания, необходимите продукти са интернет и, разбира се, компютър. Не е нужно в определен ден и час да сте пред телевизора. Изборът кога и къде да гледате е изцяло ваш. Знаем, че през лятото работата на полето и във фермата няма край. Стопаните са навън по цял ден, за телевизия просто не остава време. Но на помощ идват съвременните технологии и, отваряйки компютъра, ще бъдете информирани за интересните събития и новини в селското стопанство от Агронавигатор и Electronic Media Stream TV. И така, повечето от вас знаят, че предстои едно от най-големите селскостопански изложения – Бата Агро, което започва на 13 май и набира все по-голяма популярност сред нашите стопани. За трети пореден път на летището в Стара Загора на площ от 30 000 квадратни метра ще бъдат показани най-новите модели селскостопанска техника, включваща цялата гама от машини за обработка на земята и прибиране на реколтата. В цифри това означава 30% в повече заявени площи в сравнение с миналата година. Още със стартирането си, Бата Агро даде заявка да бъде едно съвременно и модерно селскостопанско изложение, което да бъде изцяло в помощ на земеделските стопани. Под мотото "Всичко за полето на полето", водещите у нас фирми вносителки на селскостопанска техника демонстрираха по-различно мислене и дадоха възможност на всеки посетител и потенциален купувач да тества избраната от него машина в реално време и в реални условия. В специално интервю за Агронавигатор, господин Христофор Бунарджиев, председател на управителния съвет на Българската асоциация на търговците на агротехника, БАТА, сподели някои интересни факти от организацията на Бата Агро. По-интересното, което ще видите на Бата Агро 2013 е в две посоки. Едната посока още повече оптимизиране на обслужването в самото изложение. За първи път ще пуснем вътрешно влакче, което ще циркулира между единия край на изложението и другия, защото знаете, там сме ограничени в площа от гледна точка ширината на пистата. Единственият начин да растем е като увеличаваме дължината по пътеката на самата писта и затова и тази година изложението ще стане почти 5 км от единия край до другия. Друг много интересен момент е, че традиционно в това изложение, което е за селскостопанска техника, участват и най-големите от бранша за продукти за растителна защита, торове, семена, растежни регулатори, но досега те бяха някакси, загубени между големите фирми. Някакси не се открояваха, не се виждаха между големите трактори, между големите комбайни. И аз като човек, който все пак 24 години от живота ми е минал в областта на растителната защита, торенето и семената, считам за голям успех и получавам наистина голямо лично удовлетворение, че в рамките на Бата Агро ние направихме специализирано вътрешно изложение, посветено само на семена, препарати и торове. И на това изложение дадахме, може би, най-хубавата част от пистата, от хардуера, с който разполагаме. Още като се влезе в изложението, в дясно започва Бата Агро от селскостопанската част, а в лявата част започва изложението за препарати, торове, семена. И това е едно изключително постижение, което сериозен интерес ще предизвика от земеделските производители. Отделно към това изложение ще има още едно микроизложение за автомобили и транспортна техника, които така или иначе са
част от съпътстващата програма и представляват интерес за селскостопанските производители. От гледна точка на новости, тази година ще има няколко предпремиерни, или както в света на висшата мода ги наричат прет-а-порте, които модели на трактори и на комбайни, които обаче, за съжаление, не мога и не трябва да ви ги казвам предварително. Те ще бъдат голямата изненада за нашите посетители и за вашите зрители. Господин Бунарджиев сподели, че иновациите в селскостопанските машини са основно в комбайните, които изцяло работят в насока намаляване нарязването на сламата. Ако на времето на сламата се е гледало като отпадъчен продукт, то сега тя се превръща в изключително търсена суровина за агроенергетиката. Енергийните нужди на човечеството растат с по-бързи темпове от хранителните. Това важи особено за Стария континент и за това в някои от световните премиери ще бъдат представени комбайни с нов път на сламата, който гарантира минимално надробяване и нарязване на продукта, за да може да бъде лесно събран, балиран и предаден за нуждите на агроенергетиката. На изложението Бата Агро ще бъдат представени машини, които са предназначени за така наречената нитратна директива. Нитратната директива е свързана с опасностите от не само трансгранично, но трансрегионално замърсяване. При интензивното отглеждане на животни сериозен проблем се превръща отходите, които всеки ден излизат от животинските ферми, и във връзка с тази нитратна директива всичко това се събира, преработва се и след това се използва като органичен оборски тор по полята, което е една много скъпа все още технология, но скъпа като пари, но важна от гледна точка на екологията и от гледна точка на бъдещото развитие, защото за да можем да подадем повече храна, да можем да нахраним тези 9 милиарда души през 2050 година, ние трябва да сме в състояние драстично да намалим разходите за производство както на растителна, така и животинска продукция. Начинът е чрез интензификация. Все по-големи блокове, все по-големи ферми, но оттам нататък въпросът с замърсяването става критичен. За Христофор Бунарджиев пътят на Бата Агро е да се превърне в изложение на световно ниво. Световната практика показва, че този тип изложения са място, където се представят новите модели, място, където технологичните лидери в бранша си дават среща, за да се определят тенденциите, посоките на развитие, трендовете. И все по-вече трябва да мислим за изложенията като такива места, а не като панер, където всеки ходи да си купи нещо. Макар че изложението е специално подбрано, нагласено в тази част от годината, в средата на месец май, където приключват сделките за покупка на комбайни. Но така или иначе, повечето от компаниите, 2/3 от бизнеса за годината вече е кеширан, подготвен, и тук става въпрос за последни сделки, затвърдяване на оформени вече позиции, затваряне на вече приключили търговски преговори. Господин Бунарджиев отправи апел към следващото правителство да положи максимални усилия и да осъществи диалог между отделните браншови организации, за да има възход и развитие в българското земеделие. В премиерния брой на Агронавигатор ще ви представим една от фирмите, която е на челна позиция при вноса на земеделска техника в страната. През лятото на далечната 1980 година Георги Богоев и Антоний Ковачев подписват първите договори с фирма Клас. Следващата година пристигат 20 броя комбайни Клас Доминатор 106. Така е поставено началото на Рапид КБ, която и до момента е една от водещите фирми-вносителки на селскостопанска техника у нас. През 1982 внесените комбайни са вече 160 броя и така до ден днешен 33 години. Изминатият път не е никак лек, трудности и проблеми не са липсвали, но правейки ретроспекция назад във времето, Георги Богоев и Антоний Ковачев са доволни от свършената работа и постигнатите до сега резултати. А те наистина са впечатляващи. Клас е номер 1 по внос на комбайни у нас. Още при провеждането на първите изпитания на тези машини в машиноизпитателна станция Русе през 1979 година, от всички модели зърнокомбайни най-добри показатели дава Клас Доминатор 106. Тогава започна сериозната работа, когато бяха внесени първите комбайни, когато се организираха 4 централни склада. Проведаха се, складовете бяха в Русе, в Пловдив, в Стара Загора и Плевен. Освен комбайни се внесаха и силажо комбайни, като те бяха и диференцирани в различните складове.
и започнаха обученията, постоянно обучение на техници. Това беше основната работа. Работеше си по коопериране с клас и така нататък. Действително, марката Клас е известна с качеството на произвежданите машини, но само с това, което те правят, не е достатъчно, за да се наложи на даден пазар. Обърнахме изключително внимание не само на обучението на нашия технически персонал, но обучението на механизаторите и на обучението на хората, които работят по места с тези машини. И дори в най-гладните години, когато внасяхме по една или по две машини, нашите техници бяха непрекъснато обучавани в клас, за да се стигне една цифра на 300 техника. Общо за страната са завършили обучението си в клас академията, като дори строгостта на обучението е такава, че на фирмата е забранено да продава даден модел, ако няма достатъчно обучен персонал или ако няма обърнато внимание какви части да имаме за този модел в склада. Тъй, че това са фактори, които непрекъснато показват защо фирма Клас се е наложила на българския пазар и да говорим сега вече за една бройка машини от над 2500 на българския пазар за тези 33 години. Най-популярен ще се остане, може би, известният клас доминатор на всички. След клас доминатор 106 се появиха много модели, за да стигнем до последните, които сега ще видим на изложението в Бата Агро. Инженер Георги Богоев издаде пред Агронавигатор една от изненадите, които са подготвили за посетителите на изложението в Стара Загора. Да открехнем малко, ще покажем и една машина, която е произвеждана в 1968 година и която е една машинка, която работи с бензинов мотор и продължава да служи прилежно на собственика си. Той ще бъде също нашия щаб. И за която все още има резервни части. В трудностите се раждат успехите, разказва Георги Богоев, но като че ли трудното се забравя, а остава направеното. Мисля, че направеното от нас не е малко. Чрез фирмите, които ние представляваме на българския пазар, тя е една голяма гама от машини, свързана с, като започнем от почвообработките на Амазония, сялки, турачки, с пръсканията, стигнем до самоходните пръскачки вече от Амазония. Голямата гама от машини, които имаме вече на българския пазар от клас, зелената линия, косачки, самоходни силажи, комбайни, слъмопреси, зърнокомбайните, различни модели в зависимост от големината на стопанствата. Другите силози, които предлагаме на българския пазар, машини за събиране, камиони за събиране на млякото с оптимални условия, както и различните видове ремаркети за животновъдството, за хранене на животните. Всичкото и заедно с многото съвети, които даваме на нашите клиенти, основно искаме да разберем неговите инвестиции в каква посока да наложим, така че клиентът да става все по-богат, фермерството да става все по-мощно, за да може да бъдат конкурентно способни на този западен пазар, където всички изнасяме заедно. Голямо внимание отделяме на съветите, които даваме на нашите фермери, да ги ориентираме правилно. Поначало всичко, което при нас се предлага, е известно с високата си производителност, с нисък разход на резервни части, с голямата си надежност. И не случайно и това, което ще покажем сега на Бата Агро, е свързано с високата производителност на машините, с възможност за нови технологии, които се налагат на пазара с 50% по-малък разход на гориво, с нисък разход на резервни части, с възможности, които предлага електрониката за съвременното водене на машините и оптимизиране на тяхната работа. И ще дам само един пример, че на Бата Агро ще представим нашата една от най-големите ни машини, Lexion 770. Той не е най-голем е 780, който за първа година се произвежда тази година, но 770 е непосредствено след него с около 500 конски сили. Една машина с Мерцедес в двигател, една машина от ново поколение, поначало в най-голямата гама Lexion е въведена тъй наречената система CMOS Automatic на клас, която позволява режима на работа да се избира автоматично самия комбайн без участието на комбайнера, като тук са дадени възможности за различни настройки автоматично сам да се избира
комбайна. Дали да бъде най-производителен, дали да бъде най-чисто зърното, дали да работи при оптимални условия. Редом с това ще покажем една машина, която има изключително голяма производителност при високи наклони над 17%. Това е Монтана. Лекцион 670 Монтана. От миналата година внесохме първите 2 бройки, но тази година гледаме, че има засилен интерес. Това е една машина, която поддържа стата в непрекъснато хоризонтално положение, независимо от това, че тя работи при изключително големи наклони. Тоест запазваме много висока производителност на един лекцион при това положение. Това, което е новост и което така малко надеждава, че сектор животновство започва да се развива, защото се проявява все по-голям интерес към зелената линия, косачки, сеносъбирачки, сенообръщачки, слъмопреси и една от най-големите наши представители в този сектор слъмопресата Квадрант 3300 за големи паралелепипедни вали ще бъде показана на Бата Агро. Това е една преса, която позволява спокойно от 12 до 15 хиляди бройки бали да бъдат произведени. Следващата иновация в земеделската техника, която Рапид КБ ще покаже на Бата Агро, това е самоходната пръскачка Амазоне, модел Пантера. Поради голямото търсене и интересът от страна на стопаните към този модел, Амазоне построява втори завод. Въпреки това търсенията са големи и снабдяването с пръскачка Пантера е много трудно. Но 2 такива машини вече работят на българските полета. Това е една изключително производителна пръскачка, която дава и прецизна, много важно условие, защото при тези 41 метър работна широчина с много стабилни щанги, Амазон е класирана на първо място между всички производители на растително-защитна техника по този показател. Прецизност и равномерност и стабилност на щангите. Тази пръскачка има възможност да пръска на ден 2500-3000 дека. Това за големите фермери, това е една производителност, която ги устроява много. Освен това и борбата с плевелите и различните болести по растенията понякога изисква за кратко време да сме с много големи производителности. Другата много интересна машина на Амазон е сялката за точно изсяване на пролетни култури ED-X, която може да бъде с 8 и 12 редова, но характерното за нея е производителността, която тя също притежава. 1000-1200 декара на ден пролетна сейдба на слънчоглед или царевица при тези условия, които виждаме, тук трябва да се открадне и малкото време, което позволява работа на полето. Това са скорости, неподозирани до сега за нашите полета. При 4-5 6 км, 7 км ние можем да сеем с такава точност плюс-минус едно растение на декар до 18-20 км в час. Разбира се, вече при такива скорости работят и почвообработващите машини на Амазоне и заради това ние говорим, че това са нови технологии, които съкращават с 50% разхода на гориво, дават 50% по-голяма производителност, нещо, което е много важно за агротехнически срокове и при изключителна прецизност и точност на работа. За всичко това обаче трябват и трактори. Такива трактори ние ще покажем на Бата Агро. Като водещ ще бъде флагмана новата серия 900 на клас. Това до сега липсваше при нас и от миналата година вече се произвежда тази серия с възможности от 320 до 410 конски сили. Тъй като в по-големите конски сили вече влиза сериална като модел, който стига до 450 и 500 конски сили. Разбира се, има 330-380 конски сили, така че цялата гама като почнем от 70 конски сили и стигнем до 500 конски сили, през 10-15 до 30 конски сили е на пазара. И мощността на тези трактори позволява да се работи с тези големи скорости, да се избере най-правилно за всеки един фермер кой е подходящия модел, коя е подходящата прикачена машина, съобразно неговите площи и култури, които той обработва. Към всеки клиент екипът на Рапид КБ подхожда индивидуално и разработва цялостна технология за почвообработка и прибиране на реколтата, съобразена с местоположението на обработваемата земя. От голямо значение при прибирането е и качеството на сламата, която остава на полето и прилагайки мулчираща обработка се повишава качеството на самата почва. Клас, като започвам от зърнокомбайните, произвежда изключително голяма гама зърнокомбайни на 33 модела. Ние общо взето за страната внасяме около 10
модела. Едно време започнахме с Доминатор 106, минахме през различните развития на мегите. Сега най-популярните в страната са Тукано, серията 440 и 450 и Лексион в различните модификации. Защо тези? Ами за по-малките фермери имаме Доминатор 160 и Аверо 240, докато за големите стопанства над 5000 декара вече практикуваме популярните 440 Тукано, Лексионите било то 660, 670 или 670 Монтана. А в най-големите използваме голямата гама от моделите 700, където производителността стига до 100 тона на час. Това е една изключително високо производителна машина, която е за най-големите фермери, защото захвата и на самия хедер е от 10,5 до 12 метра. 12 000 литра бункер за зърно и всичко, което можем да си помислим от автоматизацията, е при тях. Специално място отделяме на тазгодишната бата. В една от приемните ни стаи ще имаме монтирани различни модели от автоматизираната система на клас Easy, за водене на трактори, на комбайни, на различни прекачни машини, също на тази автоматика, която допринася още да облегчим работа на самия механизатор и да постигнем по-голямо качество, по-голяма точност. В момента в Rapid КБ работят над 50 човека, като централата е в София. Филиалите са разположени в Русе, Добрич, а предстои откриване на офис и в Стара Загора. Благодарение на добре изградената дистрибуторска мрежа е обхваната цялата страна. Смея да кажа, че малко са фирмите, които имат такива протеженията, дори в автомобилния бранш. При нас, ако се заяви дадена резервна част до 17 часа тук в централния офис, назраната е при клиента. Сялката се е 1000-1200 декара на ден. Комбайна прибира през производително 100 тона на час. Това са нечувани неща и доскоро. И всичкото изисква да отговориш на предизвикателствата и така да устроиш твоята система на работа, че най-бързо да бъде обслужен дадения клиент. В страната работят над 300 сервизни специалиста, обучени в системата на клас. Трябва да ви кажа, че едно голямо перо за фирмата представляват именно тези обучения. Но без тях просто е немислимо да държиш едно изключително високо ниво на сервизна дейност, на качествено обслужване на клиента. В крайна краща нашата крайна оценка е задоволеност на клиенти. Наскоро клас проведе проучване, свързано с състоянието на българския пазар на земеделска техника. Изследването се направи от две независими фирми – българска и немска. Радостното, което можем да съобщим, че ние имаме една от най-високите оценки на европейския пазар. Това беше всичко от първия брой на селскостопанското предаване «Агронавигатор». Надяваме се, че информацията, която подготвихме за вас, е била интересна и полезна. В следващото издание ще ви запознаем подробно с интересните събития по време на селскостопанското изложение «Бата Агро», за иновациите в земеделската техника и растителната защита, кои са новите и адаптивни сортове семена и много други новини. Ще очакваме вашите писма на нашата електронна поща, а телефоните за връзка с екипа на Агронавигатор са 0988 879185 и 0878 15 54 40. Бъдете здрави и много щастливи!